Пътят на любовта. С участието на Йохана Кристина Гелен, Михаел Фиц, Еда Лиш, Йохен Никел, Ули Кром, Михаел Лот и други. Сценарист Еда Лиш. Музика Штефан Масимо. Момчета, Оператор Хелмут Пирнат. ставайте! На училище, на работа, нахрани Танхен. Режисьор Матиас Штойрер. Шрёдер. Добро утро. Да, ставам. Чао, Шрёдер. До вечер. Може ли да се настаня в таванската стая? Паул, остави го в хладилника. Разбирам, че искаш собствена стая, но сега си имам други грижи. Малките ме дразнят. Ти ни дразниш. След гроздобера, обещавам. И миналата година го каза. Още хляб? Няма нужда. Да вървим. Добре, значи този остава за мен. Ясно? Добре, разбира се. Господин Шонауър, търсят ме на другата линия. Госпожо Гебауър, добро утро. В асансьора съм. Поискайте удължаване на срока. До скоро. Да. Здравейте. Разбирам, ще го обсъдим отново. Учителката по рисуване е тъпачка. Първо ни каза да нарисувам една съвсем малка рибка в големия океан, а после не ми даде дори една звездичка. Представяш ли си? Не разбирам. Изпълнил си условието. Случаят е незначителен. За наследствени права. Напълно сте права. Но няма друг начин. Изпратихме му няколко уведомителни писма. Никаква реакция. Някой трябва да отиде при него на място. И това сте вие. Обещахте ми други казуси, господин Хенинг. По-значими. Уредете този и после ще си поговорим за партньорство. Достатъчно си говорихме. Следващият случай ще е престижен. Обещавам. Става дума за лозарски имот. Собственикът Карл Берман е починал преди 4 месеца. Единственият наследник е синът му Зигфрид, биологичният му син. Карл Берман е имал и приемен син, на когото е позволил да живее в имота. Казва се Петер Ян. Според клиента ни той живее изолирано, без социални контакти и работа. Маргинализиран тип. Чао, момчета. Чао. Чао. Щях да забравя, ще се подпишеш ли? Показваш ми го в последния момент. Боже.
Ау, и да внимаваш по-немски. О, онази от социалните Господин служби. Ян, чакайте. Какво за сън в лятна нощ? Сън в лятна нощ? В училищното представление Паул ще играе Оберон. Учителката каза, че оценките му по немски са ниски. Той просто няма усет за езика. Не ви ли е казал за нашия проект? Не. Може би трябва да се срещнем, да обсъдим пиесата. Как мислите? В момента съм много зает. Съжалявам. С гроздобера. Закъсняваме. Да, тръгваме. Чао. Довиждане. Имотът ще бъде продаден възможно най-скоро. Вече намерих купувач, инвеститор. Има дори планове за преустройство. Но първо да изведем наемателите, разбира се. Какво става? Нали му бяхте писали? Изпращахме няколко предупреждения за напускане, но до сега... Изпратете му още веднъж. Ако разбирам правилно, добър ден, брат ви ще трябва Той не ми е брат. Добре, значи господин... Ян. Да, господин Ян трябва да опразни имота възможно най-бързо. Да. Няма дори договор за найем. Изхвърлете го. Може да разчитате на нас, господин Берман. Да. На това се надявам. Приятен ден. Случаят е деликатен. Чухте всичко, госпожо Штайн. Хайде, погрижете се господинът бързо да си изнесе. Притиснете го, заплашете го, с принудително напускане, обичайните неща. Още ли сте тук? Здравей, скъпа. Торте, обеща ми да ремонтираш комбайна. Стига си се занимавал с твоите колички. Вече говориш като жена ми. Сега е гроздобер, нужен ми е. Чака ни работа. В събота е важното състезание. После идва ред на твоя комбайн. Миналата седмица каза същото. Сега и тракторът се счупи, а джипът издава странни звуци. Нужен си ми. Трябва да дойдеш, бъди приятел, моля те. Моля те. Добре. Ти и старите ти машини. Чао, татко, до вечера. Защо до вечера? До обяд. Не се мотай, госпожице. Знаеш какво да правиш. Сега се връщам. Внимание, движите се по черен път. Нищичко не ти обягва. Нямаме какво да си кажем и за това се караме. Подай ми ключ 18. Гаечен или френски? Гаечен. Аз си имам количките, тя сериалите. Друго яче съм си го представил. И знаеш ли, ако не беше малката... Юлия вече е голямо момиче. Има ли си приятел? Шегуваш ли се? Не е моята Юлия. Няма да стане. Подай ми тръбния ключ. Нямаш ли по-малък? Имам в работилницата. Какво става с комбайна, Торте? Трябва ни по дяволите. Сега и този ли започва? Достигнахте зададената цел. В което силно се съмнявам. Фатер Моргана. Фата.
Добър ден, господа. Аз съм Сара Штайн от адвокатска кантора Хенинг Кико. Представлявам Зигфрид Берман по повод наследството на Карл Берман. Добър ден. Добър ден. Клаус Грабов. Добър ден. Петър Ян, предполагам. Торстен Нойман. Петър Ян. И така. Става дума за опразването на Вахолдерхоф. Какво опразване? Момент. Госпожо Гебауер, какво има? Кажете на доктор Белинг, че ще му се обадя. Да. Докъде бяхме стигнали? Не знам за какво говорите. Нека спрем с игричките. Изпратихме ви няколко предупреждения, вие не реагирахте, пропуснахте срока за обжалване. Бяхте предупреден, че до 3 месеца трябва да се изнесете. Ето. Това е копие. Мислех, че имотът е за теб. И аз така мислех. Да. Не, господин Бел, договорихме се предплащането да не се ощетоводява към 3 месечето. Да. Да, точно така. И не забравяйте за клауза 7Г. Извинете. Ехо, Ще ви се обадя. не съм получил такова предупреждение. Всички казват така. Не, явно има някакво недоразумение. Господин Берман искаше аз да наследя имота и лозето. Миналото лято беше тук и промени завещанието си. Аз присъствах. И аз бях свидетел. Само, че това завещание така и не се появи. Затова цялото наследство е за единствения жив роднина Зигфрид Берман и той предявява правата си над него. Дойдох чак до тук, за да ви уведомя, че до 3 месеца, т.е. до 19 декември, трябва да опразните имот. Това беше. Приятен ден. Госпожо Штайн, живея тук от 8 години. Според поправката от 2001 срокът за опразване на имота е 9 месеца. Някой си е написал домашното. Нали не бяхте получили предупреждение? Не съм. Господин Ян, какво точно искате? Брат ви е пределно честен с вас. Предупреждава ви като обикновен наемател, въпреки че нямате договор за наем. Според параграф 535, договор за наем може да бъде сключен и имплицитно. Съществен аспект от договора за наем е изплащането на определена сума. Вие не сте плащали, иначе щяха да се намерят данни. Утре в 10 часа ще ви предоставя нужните документи. Нямам търпение. Извинете ме, заед съм. Има теч. Моля. Тече масло. От картера. И то тече доста. Тече. Някой друг не си пише домашните. Идиот такъв. Предател. Съществен аспект от договора за наем е изплащането на определена сума. Кифо. Преди време беше доста добър адвокат. Той е бил адвокат? Защо никой не ми е казал? Това не знам. Колко време ще отнеме ремонта? Картерът е за смяна, дюзите са заминали, ще поръчам, но ще отнеме известно време. Всъщност, защо искате Петър да се изнесе? Нищо не искам. Като адвокат представлявам клиента, който законно е наследил имот. Внимавайте! Извинете. Спайдърът. Шедьовърът ми. Елате с мен. Има си абсолютно всичко. Колани, волан, фарове. Нищо не сте пропуснали. Това са копия на големите. За тази ми предложиха 600 евро. Нима. Да. Много ще ме зарадвате, господин Нойман. Торте, ако днес колата ми... Днес няма начин. Тогава ми трябва стая.
Тук има само един пансион. Хубаво е, нали? Сам направих ремонта. Но утре колата ми ще е готова. Най-рано в други ден. Ще се обадя, за да побързат с доставката. Най-близкият приличен хотел е на 30 км. Тя няма кола. Скъпи, няма ли да изнесеш бутилките? А, да. 28,60. Без закуска. Ето, приложи ги към документите. Зигфрид Берман, оставете съобщение след сигнала. Здравей, Зиги и Петере. Спешно трябва да поговорим. Обади ми се. Благодаря. Чао. Не вдига. И аз да съм скрил завещание, и аз няма да вдигам. Виж какво пише. Цитат на адвокат Сара Штайн. Убеждавам хората в силата на правото. Преиграва в ролята на добрата. Петър, защо се занимаваш с нея? Опознай врага. Старо юридическо правило. О, мили Боже, що за свят е това? Впрочем, пощальонът ми каза, че е доставил писма от някаква кантора. Може и предупрежденията да са били сред тях. Да, но къде са? Писмата не може да са изчезнали. Пълна мистерия. Ей, дръбосък, няма ли да си лягаш? Не съм дръбосък. Сега идвам при вас. Ти пък откъде се връщаш? Много работа има по комбайна, много работа. И колко синки ни причинява само. Да не повярваш. Знам горски кът, цял в мащерка. Иглики, Пал, ще се изнасяме от тук. глупости. Как ти хрумна? Не знам. Цял в мащерка, игличини. Фиглики. Фиглики. Боже! О! Хвърляте книги? Шекспир. Мразя Шекспир. Не го разбирам. Когато започнах да правя вино, и аз мислех така. Мразя виното, наистина го мразя. И какво? Най-лесното е да се откажеш. Трудно е да продължиш. Обещавам ти, че ако продължиш, ще настъпи момент, в който ще ти стане приятно. Едва ли. Напротив, обзалагам се. Отказват се дилетантите, значи продължавай. Ей, Петър, Да. какво значи дилетанти? Дилетанти са хора, които просто се отказват. Петър? Нищо. Що ме нищо, заспивай. Заспивай. Родителите ми го взеха като приемно дете. Решиха, че идеята е добра, но не беше. Какво стана с неговите родители? Не знам. Бил ли е женен? Да, жена му е починала. Искате ли бутилка вино? Препоръчвам ви го. Произведено е от господин Ян. Отлично е. Не, благодаря, не пие вино. Ехо! Не ви е харесало? Извинете, госпожо Нойман, заета съм. Няма да ви преча. Да продължаваме ли? Добре, да обобщим. След смъртта на жена си е рухнал, от кантората са го изхвърлили, дошъл е тук, за да се съвземе, а Берман, баща ви, му е предоставил имота си. Така е. Кога ще го изхвърлите най-сетне? Господин Берман, имаме проблем, той е наясно с законите. Ей! Още нещо. Той
Той твърди, че баща ви му е прехвърлил къщата и имота и че има завещание за това. Той може да твърди всичко. Поръчах резервните части. Момент, господин Берман. Ще дойдат в други ден. После ще трябва да ги монтирам. Явно ще се наложи да остана тук още малко. Добра идея. Ако трябва да се поразходиш наоколо, обади ми се. Ало! Ехо! Ще ви се обадя. За утре сутрин ще ми трябва някакво превозно средство. Разчитам на вас, Торте. Утре ще ви чака пред портата, обещавам, Сара. Ехо! Още съм на линия! Добро утро, господин Ян. Добро утро, госпожо Штайн. Хубава каска. Радвам се, че ви харесва. Успяхте ли да намерите документи? Разбира се. Виждате, че инвестициите ми може да се сметнат като наем, дори са повече в сравнение с местните наеми. Може би ще трябва да поискам господин Берман да ми върне една част от сумата. Това ще ви отнеме повече време, но вие ще се изнесете от тук, повярвайте ми, аз ви обещавам. Да. Ало, Петър, Габи. Знаеш ли, открих нещо. Ще ти се обадя по-късно. Обади ми се. Благодаря, чао. Докъде бяхме стигнали, Ада? До изнасянето ми. Не искам да ви развалям настроението, но това ще отнеме години. С деца. Знаете позицията на социалните служби. Деца? Какви деца? Приемни деца. 3. 3 момчета. Имате деца? 3 приемни сина живеят при мен в имота. Той е адвокат, има 3 приемни деца. Какво да правим? Вижте, господин Хенинг, трябва да се откажем от случая. Нямаме шанс. Ще си взема такси до най-близката гара, а колата ще поръчам да я докарат. В никакъв случай останете там и разрешете случая, партньоре. Партньор? Добре. Добре. Но за да постигне успех ще ми трябва повече информация и то веднага. Ще я имате. Партньор? Знаех си, че явно има нещо гнило. Знаеш ли какво са намислили? Ще построят уелнес хотел. Ето какво пише. Уелнес хотел Вахолдерхоф. Модерна архитектура, съчетана с историческото минало. И ще превърнат лозето ти в парк с басейн и сауна. Нима? Направи ми услуга, Габи. Не казвай на никого. Обещавам. Какво ще правиш сега? Ще издиря скъпия си брат. Чао. По дяволите! Полека! Ало! Права сте, с тези деца нямаме шанс бързо да го изгоним оттам. Нали ви казах? Остава ни само едно – да докажем, че е неспособен за приемен баща. Служителката от закрила на децата се казва Дора Кьоник. Всеки петък в обедната почивка отива на фризьор в буйни къдри. Какво има само? Той да благодари на пастора за момчетата. Първо дойде само Леон, уж като временно решение. Изобщо не бях съгласна. Самотен баща с 3 момчета, при това толкова зает. Според мен се справя добре Питър Пан и неговата свита. Не казвам нищо лошо, но за децата трябва здрава ръка. А точно за тези задължително. Знаете ли, наистина се тревожа. Например, Паул, средният, има проблеми с оценките в училище и с поведението си. Нищо чудно. Горкият идва от проблемно семейство.
Да, разбирам, за това ми хрумна идеята да го включим в театралната постановка тази година. Да поработи в колектив, да развие езикови умения. Ще придобие самочувствие и ще отприщи фантазията си. Интересен подход. Така смятате вие, но господин Ян не разбира, че искам най-доброто за момчето. Никакъв знак за съпричастност и признание. За него съм просто една досадна социална служителка. Повярвайте, знам за какво говорите. Зиги, стига глупости. Знам, че си вътре и знам, че ме виждаш. Трябва да говоря с теб. Няма за какво. Според мен е глупаво да стоя отвън и да обсъждам с теб наследството. Няма ли да ме поканиш? Ей, Зиги! Не знам какво има да обсъждам с теб. Изпратих ти много писма, а ти не отговори. Не съм получил нито едно твое писмо. А и в днешни дни кой пише писма? Защо не ми изпрати имейл, не ми позвани или просто да беше дошъл? Това не е твоя работа. Добре, Зиги. Просто искам един разговор между двама разумни възрастни. Моля те. Горката Кьоник е бясна, защото той отдавна я отблъсква. И нищо чудно с нейната коса. Сега ще ви донеса кафе. Температурата добра ли? Нека е по-хладно да запазя хладния си ум. Добре. Татко искаше... Не беше твой баща, 100 пъти ти казах. Татко искаше да остави имота на мен. Питам се къде е завещанието му. Кой знае? Може и аз да съм го скрил. Не е честно, Зиги, и ти го знаеш. Кажи ми една причина да бъда честен с теб. Ехо! Вече стана доста топло. Ехо! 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 Какво е усещането да си слабак, а? Слабак. Слабак. Ти си болен. Слабак! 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 Нещастник. Ти си нещастник! Съжалявам, но всички стаи са заети. Невъзможно. Виждам, че всички ключове са отзад. Група велосипедисти. Дойдоха ненадейно на разходка и с околността. Щом казвате. Има ли наблизо място, където човек да отседне, дори на палатка? Ами... Знам горски кът, цял в мащерка, покрит с иглики и теменушки. Не, и цвят на теменуги. Много по-добре, наистина. Как ли пък не? Каква гадост. Коя е тази? Аз съм Тео, а ти? Сара, Какво е станало с косата ти, Сара?
Злополука. Горкичката. Тук ли ще живееш? За няколко дни, може би, да. Този съборетина. Тук дали има мишки? Не, има плъхове. Много са сладки. Но как ще живееш тук? Чакай малко. Така е по-добре. Благодаря. Не дай, държа на него. Спомен ли? Трябва ти лампа. Приятел, накъде я носиш? На нея и трябва. В никакъв случай. Прибери я обратно. Добре. Половин час повече телевизия, смятано от този момент. Да, супер! Жестоко! Ще ми кажете ли какво означава това? Утре ще дойде купувач на оглед. Длъжен сте да му осигурите достъп. Реших, че е по-добре сама да го разведа из къщата. Веднага си съберете нещата и напуснете имота. Не съм сигурна дали искате точно това. Разрушаване на частно имущество, заплаха за телесна повреда. Знаете ли колко усилия положих да разубедя господин Берман да не подава жалба? Ето, виждате, на едно мнение сме. Не беше толкова трудно. Сигурно се чувствате ужасно. Ако се държите разумно, веднага ще се махна от тук. И ви обещавам, че никога повече няма да ви притеснявам. Звучи добре. И какво трябва да направя? Да попитате какво бихте могли да получите и по-точно колко. Може би малка начална помощ 4 нули, но числата на нулите ще намалява всеки ден. Ако наличните ми пари са толкова малко, колкото вашите, бих започнала да си стягам багаж. Потърсете си нов фризьор. Не идвам при теб. Сара? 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 Да, Ей, хубава прическа. готова ли е колата ми? Още не. Вече не живееш при нас? Да, Торте. Жена ви ми каза, че стаите са заети. Знаеш какви са жените. Сара, имам проблем. Трябва да боядисам състезателната си количка. Да, но нищо не ми хрумва. Цяла нощ размишлявах. Имаш ли някаква идея? Може би като тигър? Тигър? Тигър. Тигър. Добра идея, наистина добра. Утре ще дойдеш ли на състезанието? Ще бъде нещо като панаир, с сладкиши и вино, бира и наденички. Не го пипа, ужасно щипе. Какво е? Мирише гадно. Това е лекарство. Защо адвокатката още е тук? Какво? Знаеш какво е намислила? Да ни изгонят тук, за да направят уелнес център. Още не е много сигурно.
Защо не ни каза Петър? Ти откъде знаеш? От майката на Юлия. Знаеш каква е? Щяла да мълчи като гроб. Трябва да се махнем ли? Виновна е онази флорца. Какво ще правиш? Утре идва някакъв купувач. Ще им трябват години, за да ни изгонят. Все някога ще ни изгонят. Може би. Ще си потърсим нов дом. Но при всички случаи ще останем заедно. Обещавам. Жалко. Мислех, че тя е от добрите. Поне така изглежда. Ето го. Ало. Изгоних я. Габи. Страхотно. Всичко си разказала, а сега тя живее тук. Исках да те предупредя. Тази жена е опасна. Днес при фризьорката подпитваше Кьоник от социалните. Нима? Разпитваше с подробности за теб. Всъщност, Габи, сега мъжът ти е при нея. Габи? Ало? Габи? Ало? Изпратих дъщеря си на училищна екскурсия. Отидох на фризьор. Постарах се да приготвя любимото му ядене и ето на. Тази жена проваля всичко. Може би си права. Трябва да се махне. Точно така. Не мога дори да искам. Ще ви стискам палци. И не мислете само за тигра и за колата ми. Стига с това да мога да ти помогна. Торстен, жена ти Габи се обади. Печените картофи ще изстинат. Съжалявам. Не съм гладен. Вие да не замислите нещо. Не. Ако е така, откажете се. Тя е опасна. Ние също. Никоя жена не обича мишки и паяци. И плахове. Още по-малко. Тук има много плахове. Огромни. И са много страшни. Само ти казвам. Ще я примамим тук и готово. Флорцата ще потъне в калта като Титаник. Ами ако се удави? Стига, глупако. Водата е до кръста. Хайде, идвай. Листата. Трябва да я подмамим. И вече знам как. Финансовият инвеститор Спрингвотър бил представляван от адвокатска кантора Фогел и Ян, които се оттеглили след вторите преговори и се отказали от клиента си. Аха. Трябва да тръгвам. Не веднага. Училищната екскурзия е по-дълга.
Баща ти ли? Да, татко. Так му се разделяме с учителката. Сега се прибирам. Да, после ще ти обясня. Идвай! Бързо! Оплаши се! Глупава фльорца! Страхливка! Как бяга само? Къде е плаха? Май избяга натам. Закъсняхте, купувачът си тръгна. Заради момчетата. Налели са нещо в парфюма ми, а то пари ужасно. Имате ли доказателства? Стига. Просто невинна детска шега. Невинна детска шега ли? Лека телесна повреда, параграф 223. За разлика от вас, Кьоних от социалните няма да реши, че е забавно. Не сте в състояние да наглеждате децата, напротив, дори ги насърчавате. Само едно ще ви кажа. Оставете децата на мира.
Иначе какво? Кажете де. Що за човек сте вие? Знам горски кът, цял в мащърка. Покрит с иглики, цветове на теменуги. Сама на Ван Тантхен сигурно се страхува. Не. За нея е нещо като ваканция. Радва се, че може да тича спокойно навън. Кой знае, може да си намери приятелчета. Тя ще се върне. Заспивай. Сред горски рози и жасмин унася се Титания в сън. След танц и струнен звън потъва в сън дълбок, където своята ризница свалила е змията. Там има скрити малко духче или фея. Чу ли това? Ей, какво има? Държиш се странно. Не мога. Не сега. Трябва да помисля. Добро утро, господин Нойман. Рано сте станали. Успели сте да поправите комбайна? Обещах и го направих. Но, всъщност, само един човек може да работи с него. И това съм аз. Как мина? Спечелихте ли? Предложиха ми 800 евро. Добре, че ми даде идеята за тигъра. Поздравления! Сега ще се заемете с колата ми. Ще я поправя. До вечера може и да ти я докарам. Чакай, да не забравя. За теб са. Нямаше нужда, господин Нойман. Татко, Юлия, какво правиш тук? един момент. Ако някой ще задава въпроси, това съм аз. Каза, че ще пренощуваш у приятелка, а се мотаеш с този хулиган. Леон не е хулиган и не се мотая с него. Ходя с него. Какво? С него ли? Да, от 2 месеца. Ей, Торте, успял си да поправиш комбайна. Браво. Искаш ли кафе? Тя е пренощувала с него тук. Вече не съм дете, татко. Стой далеч от дъщеря ми. И изобщо не ми се мяркай пред очите, разбрали? Няма как да стане, нали е при теб на стаж? Но няма да го понеса. Те са ме лъгали. Юлия е на 17, почти пълнолетна е, прояви разбиране. Значи ти си знаел. И не си ми казал. Страхотен приятел. Знаеш ли, сами се оправяйте с гроздобера. А ти идвай с мен веднага. Тръгвай! Спала при приятелка. Ще ме побъркате. Щом лъжиш, ще те затворя вкъщи. Имате ли доказателства, че са били децата? Ето това момче, а идеята е негова. Сигурна сте, че преди е било пълно с нещо друго? Според вас, как би се казвал парфюм с подобна миризма? Гериатрия, може би. И сега искате да подадете жалба? Разбира се, това е покушение. Как да съм сигурна за живота си? Има гризачи. А нощем някой обикаля наоколо.
Снощи капаните штракнаха 2 пъти. Ще огледам наоколо. Този мъж не е в състояние да отглежда деца. Моля ви да докладвате на шефа си за този случай. Колко пъти ви казах, господин Ян? Непосилно е за вас. Навлякохте си сериозен проблем. Петра, ела тук. Как сте станали такава? Доволна ли сте от живота си? Съвсем сама сте. Нямате приятели. Сама и ще умрете. Озлобена стара мома скотка. Скотарак. Петър, Намерихме труп. сигурно може да се направи нещо. Не, нищо не може да се направи. Попаднала е в капана. Станало е много бързо. Заложили сте капани. Тя беше негов плъх. Казваше се Тантхен. Съжалявам, не съм искала, наистина. Ти ми каза, че има плъхове, а аз се страхувам от тях. И за това... С Богом, Тантхен. Ти беше добър плъх. Да, добър беше. Така... Хайде, момчета, ще приготвя нещо за хапване. Тантхен, ще отмъстя за теб. Кълна се. Наказана съм за 2 седмици. Не е честно. Виж, Юлия, ще ти покажа нещо. Бяха поставени около пристройката. Ако го настъпиш, траква безотказно. Не си ли забелязала, че баща ти куца? Това означава, че той е бил там? Да, при онази флирца. Тя е баща ми. Не мога да повярвам. От друга страна, той защо не поправя колата й? Вярно е. Права си. Погледнах колата и работа за 2 часа. Няма проблем. Ако разкажа това на мама... Само 2 лоста, не пипай другите. Готово! Остави! Единственият, който може да го подкара е Торте. Предател такъв. Казаха, че утре след обед ще има буря. Да, усещам я с кръста си. На ръка няма да се справим. Невъзможно. Какво правиш там? Признай си. Нарочно отлагаш ремонта на колата й. Нали? Откъде ти хрумна? Не е вярно. Спайдърът ми! Да не си превъртяла! Имам още една. Не и тигъра. Моля те. Защо не си ми казал колко е приятно това? Не дей. Влюбен ли си в нея? Кажи ми истината. Откъде ти хрумна? Покани я на състезанието. Снощи си бил там и си стъпил в капан за плъхове. Сутринта пак си отишъл и си занесъл цветя. Защо да правиш всичко това, ако не си се влюбил в нея?
Мислех, че тя се интересува от мен и от работата ми. И не се сърди, но това ми хареса. Няма да ходиш там, докато тя не си замине. Искам цветя веднъж седмично. Ще ги имаш. Пак ще ме водиш на разходка и на състезания. Добре, щом ти харесва. Още нещо. Дъщеря ни ще стане на 18 през ноември. Не се дръж с нея като с бебе. Да. Кажи честно, Торстен. Обичаш ли ме изобщо? Мисля, че да. Честно. Само, че понякога го забравям, Габи. Дължите ни 2340 евро. Ето сметката за резервните части и за труда на мъжа ми. Нямам толкова пари у себе си. Може по-късно да се върна и да... Не си правете труда, моля. Преведете ги до 14 дни. Там има номерът на сметката. Габи, къде е торта? Мислех, че ще дойде. Щеше да дойде, но се разболя. Варицела. Ще го държи дълго. Каква варицела? Ние ще ви помогнем. Чудесно, но кой ще кара комбайна? Не знам, може би Клаус? Клаус изобщо не умее, както и аз. И аз нищо не разбирам. Добре. Започваме да берем на ръка, колкото успеем до бурята. Да вървим. Погледни, забрави го. Няма да ме хванеш. Спри да тичаш! Ти уби Тонхен. Наистина съжалявам. Това няма да я върне. Подай ми ръка. Хайде, или ще стоиш вътре. Как мирише. Ела. Да. Чакай. Да влизаме вътре, хайде. Върви на третия ред. Отрежи го най-горе. Ето тук. Тук, горе. Точно така. Ти върви отсреща, виж колко много има. Ще се гушкате после. Да. Скубеш ме. Извинявай. Виж го. Като нов. Отдавна ли го имаш? Родителите ми нямаха много време за мен. На 7-ми ми рожден ден баща ми ме заведе на панаир и на стрелбището спечели този скункс. Как се казва? Скункс? Това не е име. Тео, съжалявам за твоя плах. Наистина. Дори си мислех да ти купя нов. И Петър искаше да ми купи. Но вие не разбирате. Ако твоят скунк се изгуби и ти подарят нов, пак няма да е същият за теб, нали? Не, няма да е. Сара, обещай ми, че ако ти кажа нещо, няма да ми се караш. Как да ти обещая такова нещо? Просто ми обещай.
Добре, хубаво. Аз изхвърлях писмата. Всичките. Защо? Не разбирам. Когато идваха такива писма, мен ме преместваха. Не искам да се махам от тук. Знаеш ли какво? Скунксът ми каза, че и той иска да остане тук. А на мен ми каза, че иска истинско име. Ще му измисля едно. Ехо? Има ли някой? Какво правите тук? Имахме малка злополука и реших, че не мога да го оставя така. Беше останал без наблюдение? Аз трябваше да го гледам. Вие? Вече може да си вървите. Аз съм тук. Къде е баща ти? Петър е на Гроздобер. Паул с него ли е? Защо? Защо ти е? Ще го вземеш ли? Решихме, че е по-добре да отиде в друго приемно семейство. Искате да откъснете детето от обичайната му среда и да го изпратите в ново приемно семейство? Намерих му прекрасни приемни родители. Не можете да го решите просто така. Естествено, не взех сама това решение. Обсъдихме го с моя шеф и... Чакайте! Оттеглям жалбата си. Правете каквото решите. Това не променя факта, че Паул е извършил престъпно деяние. Аз налях онази течност в парфюма. Защо го направихте? Защото момчетата ми ядосаха и аз реших да им отвърна. Но как... Нима сама сте се... Извинете, на колко години сте? Явно не на достатъчно. Добре. Ще трябва да го обсъдим отново. Ще ви се обадя, кога е срещата. Но Шекспир остава. Момчета, Гроздоберът. Благодаря за помощта. Няма защо. Тръгваш ли си? Всичко хубаво. Справи се чудесно. Побързайте, няма време. Размърдай се. Чуваш ли? Хайде. Ей! Спрете! Веднага спрете. Какво правите? Хайде, махнете се! Ако си мислите, че ще ви оставя да унищожите лозето ми, лъжете се. Знам какво правя. Обучена съм. Родителите ми също имаха лозе. Добре. Един ред и после край.
Колко часа? 10. 10. Да. Елате и до година. Гроздето озря рано, затова и гроздоберът е рано. Което не е добре. Студените есенни нощи дават аромат на зърната. Родителите ви още ли имат лози? Не. Защо? Работеха от сутрин до вечер и нямаше никакъв смисъл. Не съм убедена, че сега ще направите хубаво вино. Нима. Ами, ще е с голяма киселинност, почвата е песъчлива. И какво? Ще си вървя. Ако искате преди това си вземете душ. От тръбите тече вода, не киселина. Това е Изабел. Жената на Петър. Починала е. Злополука. Искаха да пътуват. За жалост, Петър трябваше да остане тук. Наложи се да работи. И тя замина сама. Тогава се е случило. Но е починала веднага. И малкото бебе в нея. Щеше да се роди по Коледа. Може би всичко има свой таен смисъл, че тя дойде при нас. Случайността е начинът Бог да остане анонимен. Според великия философ Клаус Грабов. Не е мой мисъл. Според мен не е чак толкова лоша. Знае какво иска, разбира от вино и не изглежда никак зле. Очевидно има и сърце. За съжаление, то обаче бие от погрешната страна. Знам горски кът цял в мащърка. Покрит с иглики. Цветове на теменуги. Подслушваш ли? Без да искам. Съм в лятна нощ. Няма да мога. Какво няма да можеш? Не знам как да го кажа. Може би не бива да мислиш как да го кажеш, а да си мислиш за неща, които обичаш. Може би за своя дом. Който някой иска да ни отнеме. Кажи го, сякаш мислиш за своя дом. Как да го направя? Знам горски кът, цял в мащърка, покрит с иглики, цветове на теменуги. Над него царски навес е прострян от повед, горска роза и брашлян. Там Титания унася се в сън, подир танц и струнен звън. Където своята ризница свалила е змията, там има скрити малко духче или фея. Тръгвате ли? Време е. Без вас нямаше да можем да... Смятайте го за един вид отплата. Да ви поканя да опитаме виното. Не пие вино. Прозрачно. Има светло-жълт цвят, леко зелени оттенъци, типично за младо вино, балончета кислород. Леко. Приятен аромат, плодов, на цитруси,
Ананас, портокал. Леко алкохолно, но има киселина. Не усещам. Напротив, усеща се. Казах ви, почвата е песъчлива, трябва да я обогатите. В никакъв случай няма да променям виното. Обогатяването няма да навреди, но правете каквото искате, виното си е ваше. Чакайте, имам още едно. Каберне Совиньон от 2008. По-плътно е. Тъмно червено, Пълен букет. черни боровинки. Дъб. Дъбови бъчви. Хубава плътност. С ароматен послевкус. Това е страхотно вино. Най-доброто ми вино. Има само една грешка. Етикетът. Петър. Да, знам. Всъщност исках да си дам почивка. И пристигнах тук. Влюбих се в мястото, в хората, в виното. После дойдоха момчетата и пуснах корени тук. Не искам да се местя. Бил си изключителен адвокат. Случаят Спрингвотър. Не е имало причина да се откажеш от клиента си. Напротив, имаше. Ако тогава бях спечелил делото, веднага 1200 души щяха да останат без работа. Може би звучи странно, но просто не можех. А ти? При теб какво се е объркало? Защо? Какво да се е объркало? Била си омъжена, а сега не. Откъде знаеш? Какво се е объркало? Всичко. Отивам да си легна. Лека нощ. Лека нощ. Добро утро, партньоре! Добро утро! Има новини. Сред кореспонденцията между баща си и господин Ян, господин Берман е намерил факс, който може да ни е от полза. Да, факсът е от 4, но най-напред, добро утро. Добро утро! От 4 август 2009. Там пише, че са в работни взаимоотношения. Което напълно променя ситуацията. Веднага трябва да се изнесе. Така му се пада. И на кого да благодарим за това? На вас. Да. Идеята да докажем работни отношения помежду им беше страхотна, гениална. Гениална? Браво! Но дали ще издържи в съда? Честито, Зиги, поздравления. Веднъж и ти да спечелиш, а? Как се чувстваш? Добре! Много добре! Шекспир е бил умен човек. Ако се вгледаш, ще откриеш целия свят в пиесите му. Не знаех, че са търсили доказателства. Не ме лъжи. Идеята е била твоя. Въпросът е дали е драма или комедия. Почакай. Има още една възможност да предотвратиш напускането ви. Да говориш пак с Зиги. Какво? Да, май има нещо неизяснено между вас. Иди, поговори с него. Ако искаш и аз ще отида. Да не би да се шегуваш. Първо направи всичко възможно да не изхвърлиш от тук, а сега идваш с мен за психологическа подкрепа. Защо изобщо още си тук?
Иди в кантората да празнувате. Какво стана? Нали беше болен? Ами, Петър... Не сега. Ще чакам тук, докато не тръгнем заедно. Исках да ти се извиня, Петър. Наистина. Това вие ли сте? Ти и Зиги? Може би не е лошо да си поговориш с него. Направих опит. Често се хващахме на бас. Кой ще се залюлее най-високо и после ще скочи. Зиги все не успяваше, защото се предаваше. От страх. Наистина ли искаш да се махнем от тук? Аз не искам. Клиентът ми го иска. Тогава защо му помагаш? Това ми е работата. Значи имаш лоша работа. Да. Никога не сме се разбирали. Когато отидох при тях, бях на 10, а той на 7. Отношенията ни бяха лоши от самото начало. И до сега са такива. Той можеше да вбеси всеки. Лепваше се за мен и се заяждаше за всичко. Ако му откажех нещо, веднага се обиждаше. Винаги. Просто е ревнувал. Когато Пауло дойде при нас, и аз ревнувах. Ти се грижеше повече за него, отколкото за мен. Пауло имаше нужда от цялото ми внимание, за да може да свикне с нас. А на мен това внимание ми липсваше. Може би. Зиги се е чувствал като мен. Просто говори с него. Той не желая да разговаряме. Пак опитай. Отиди при него. Поне заради Тео и Паул. Джипът е повреден. Петър, отвън някой те чака. И този някой има кола. Да. Да. Ехо! Господин Берман! Госпожо Штайн, какво правите тук? Доведох ви някого, господин Берман. О, не. Мисля, че трябва да си поговорите. Поне този единствен път. Мога да остана с вас, ако желаете. А може ли да ми кажете защо? Защото в известна степен сте братя. Казвай каквото имаш да ми казваш. Как? Тук ли? През оградата? Да не мислиш, че ще те пусна вътре. Е, добре. Поиска да ти посоча причина, поради която да си честен с мен. Имам такава причина. По-скоро 3. Момчетата. При мен в къщата те най-сетне намериха своя дом. Леон вече е на стаж и за първи път е влюбен. Пауло и Тео са били в много приемни семейства и искат единствено да не се местят никъде вече. До сега не съм те молил за нищо, Зиги, но сега ще го направя. Заради момчетата. Втората причина е, сигурно, никак не ти е било леко с мен. И ако е имало нещо, ако някога съм те наранявал, съжалявам. Наистина. И искам да ти се извиня. Независимо от това, което ще решиш. И третата?
Няма трета. Понякога се питам какъв ли щеше да е животът ми без теб. Влизайте! След погребението му не събрах сили да ти се обадя. В негова памет. Добро е. Че то е твое. Какво? Нима? След смъртта му рядко излизах от къщи. Помниш ли как падна от покрива и загуби съзнание? Да. Защото ми каза, че мога да летя. Татко не беше на себе си. Никога не съм виждал човек да изпадне в такава паника. Ти беше най-добрият. Синът, който татко винаги е искал. Постигна нещо в живота си, а аз се провалих. Стига. Не казвай нищо. Не можех да се меря с теб. Спомням си дипломирането ти. Беше на сцената в залата. Татко така се гордееше с теб. Наистина. Разплака се. Хубаво е. Хайде. По-високо. Хайде по-високо. Давай. Колко е високо? Да. Хубаво е. Много ли боли? Няма страшно. Само си щупих ръката и си навехнах дясната китка. Да дойда с теб? Няма нужда, не дей. Обади се, ако ти трябва нещо. Добре. Какво ли намират жените от теб? Той си е луд. Обсъдихте ли нещата или само се люляхте? Да, поговорихме. Имаше ли резултат? Всичко е наред. Как така наред? Оправихме го. Чудесно. Казвай де. Може да останем. Да. Боже, какво нещо! Ще останете тук. Леон, оставате. Браво! Сара! Не мога да повярвам.
Картерът ли? Да се обадя на торте. Не дей за Бога. Успях ли да ти благодаря? Не. Време е. Там Титания унася се в сън, подир танц и струнен звън. Където своята ризница свалила е змията, там има малко духче или фея. Преди денят лика си да открие, всичко трябва да привършим ние. Ще украсим с танца си крилат и ударим със стройна благодат. Браво! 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 Вие, мои елфи, с горската роса, дето всички знаем, прави чудеса. Поръсете бързо тази наша къща, за да може сила всемогъща в жилите й да кипи. Тръгвайте! Добра сполука! Сбор преди зората тука. Ролите озвучиха артистите: Силвия Русинова, Ани Василева, Нина Гавазова, Христо Озунов, Силви Стоицов, Николай Николов. Преводач Силвия Русинова. Тон режисьор Цветомир Цветков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.